Нападателят на ЦСКА Стефан Николич тренира на облегчен режим по време на заниманието на Стадион Българска армия. Черногорецът получи ритник в ребрата от Козмин Моци на дербито Удогорец ЦСК в събота и все още усеща болки. Моци ми каза, че не ме е видял. И аз мислих, че е така, но на снимките се вижда друго. Дали мисля, че е умишлен ударът? Да, така мисля. Но футболът е това. Такива неща се случват. Мисля, че 4 на 0 за Удогорец не е реален резултат. Барт и Моци можеха да получат картони и всичко да стане различно. Нормално е някой път да играем по-слабо, а друг път по-силно. Ще се борим до последно за титлата. Докато има и най-малък шанс да сме първи, ще гоним първото място. Николи Чедвали ще се възстанови за матча с Ботев Повдив в петък и това вероятно ще даде нов шанс за изяване на нападателя от Люксембург Орелиан Жоаким. Дошлия през зимата полузащитника Мансио Фортеш също се подготвя индивидуално заради контузия.